Валентин Бенишев, здравей! За мен е удоволствие да ми гостуваш. Благодаря ти, че уважи моята покана. Благодаря и аз за поканата. Се надявам да стане един добър разговор за хората, които имат интерес да слушат какви съвети може да им дадем. Понеже повдигаш темата, ти си ми един от най-често пожелаваните гости от самото създаване на подкаста. Искат да дойдеш. Проблемът при теб е, че ти обикновено си зает или не си, или си в някакъв лагер, или се готвиш за нещо. Заговори се за сериозна верига в чужбина, за което след малко ще ми кажеш. И нямаше подходящ момент, в който, както сега, да може да седем и да си говорим. Иначе аз съм ти фен от втория Туинс, който се проведе. Даже за което се радвам, това беше много отдавна, доста отдавна. Мисля си, да, че даже тогава го коментирах, не съм много сигурен. Еми да, подготвям се. Мисля за завръщане пак до две години и половина не съм играл. Иска ми се така, сега като бяхме на Max Fight 48, като гледах бойците как излизат да се бият, ми стана готино така тръпка и на мен. Искам и аз определено се върна в ринга. Това е моето, което правя, това ми е хубаво. Правя го с кеф и се надявам да се побия още 4-5 годинки, живот и здраве и така. Казваш, сам повдигаш темата за Max Fight. Хареса ли ти на тебе галата? Определено да. Max Fight е една от водещи вериги в България. Аз съм участвал на нея. Много добра организация, нали, поздравление за Любен Джубрилов и за Теодор Карастоянов. В принцип, нали, Любен Джубрилов е организатора. Теодор си е към нас бойците. Той винаги кани на неговите гали. Поздравление! Доста добра организация се получи. С хубави бойци, корави. Мисля, че и на хората им хареса. Кажи сега, ти беше в ъгъла на Миро. В неговия официален, професионален ММА дебют. Как ти се стори неговата среща? Как ти се стори самия той? Мирко е едно трудолюбиво момче. Хареса ми, доста ми хареса. Смисъл, той игра с доста така сериозен опонент за него. Все пак на него му е първи матч. Неговия опонент имаше два матча. Нямаше никакви клипчета, по-скоро имаше едно клипче за 30 секунди. Не можахме да направим някаква стратегия спрямо боеца, но си направихме наша стратегия. Все пак той е борец и аз съм бил борец и знам долу-горе какво може, нали, да ни тренираме заедно. Все пак, както искам, нали, да кажа, както аз му помагам, така и той ми помага на мен, защото аз като тренирам с него, не само аз му помагам, аз се развивам и моите качества, защото и той има какво да ми помогне на мен. Все пак, като е национал по борба, ставал е първи, доста медали е взимал, навънка се е борил. Така че и двамата му сме си полезни, точно само аз на него да му помагам. Просто аз виждам играта в неговите очи, виждам както аз като излезна себе и долу-горе сме на едно и също такова. За мен лично той се справи много добре. Има какво да се учи още, но те първа ще градим. Такъв ли беше плана да атакува за тейкдаун от самото начало? Ами да, отначало аз му казах, че е хубаво малко да се раздвижи така по ринга, да видим какво ще предприеме неговия противник. Да не са още с гонга, да не са фърля в краката, нали, все пак не е хубаво. И те го знаят. Сега хората, примерно, те са го гледали и него. Сега той има някакви аматьорски мачове, има клипчета. И да не са го гледали като е бивш републикански шампион по борба, очакват, се очаква ли? Да, че ще има влизане. Казах му така малко да го разходи из ринга и той така стана. Направи си неговите и вече след първия рунд той се отчупи и си знаеш какво да си прави. Възстановява ли се бързо сега от аркадата? Стори ми се, че доста се отлепи отдолу кожата. Не е нещо сериозно. В смисъл да, отлепи се, но не е нещо сериозно. Даже няма нужда от шелови или лепене. Ще се възстановиш. Почини 10 на дена, примерно, няма да влезе в залата и ще се възстанови. Кажи сега за теб, да се върнем на теб. Последното ти участие беше в Стара Загора, преди това се би на предишния Max Fight на морето. И от тогава нямаш нищо като предложения, изчакваш подходящото предложение или си има травма или нещо? Не, предложения имам много, но претърпях операции и аз тук от 5 години нещо не ми върви. Направих 2016, като се бих на бойно само тук. След това направих операция. Сега направих 2018, направих на Max Fight на морето, мисля, че беше 2019. 2019? Да. Там направих един матч, след това направих в Стара Загора на Grand Fight Arena. Пак един матч октомври месец, 5 октомври. И след това правих операция.
Смисъл... Каква е операция? Каква ти беше травмата? На рамото. Аз и двете рамена са ми оперирани. Ама го извади или? Не, не се е варил. Разкъсване на дългата глава на бицепса на... и отлепена капсула. Така по един и същи начин са ми двете операции. И може би възстановяването доста време мина. Смисъл не беше много приятно. При мен е проблема, че нещо взех много да се контузвам. Явно не правя нещо правилно. Сега доста съм се координирал след тези операции. По целенасочено тренирам за... Не съм така като едно време да се фърлям на макс, да блъскам яко да такова. Ами точно това, което ми трябва, само това правя. Нито повече, нито по-малко. Колко време ти отне за да се възстановиш, за да можеш да усещаш, че отново можеш да се натварваш? Ами една година. Година и малко. То всеки, който излезе за една година от активния спорт, връщането след това е много, много тежко. Аз имам проблеми с кръста. То може би повече заради кръста не съм участвал. 5-6 месеца го лекувах, но не е нещо, кое знае какво. Имам се още травмата, но просто взех да свиквам с нея и да тренирам с нея. Каза нещо много интересно сега преди малко. Че вече си доста по-разумен състезател и не се хвърляш така от първия сигнал. В началото обаче ти спечели страшно много фенове точно заради това, че ти, особено от втория Туинс нататък, мисля, че в пет си участва Туинса, ти във всеки един хората нямаха търпение да се появиш, защото очакваха зрелище. Имаше един съперник, който беше на много малко да го изхвърлиш над клетката. При положение, че бяхме в октагон, не бяхме на ринг. Да, това беше една от най-хубавите срещи. Също с класен противник. Той е американец, но тренира в Румъния. Забравих му името как беше. Хубава среща се получи. Да, ами аз съм взривен. Обичам, като излезна в клетката, обичам да радвам хората, които са дошли да ме гледат и да ме подкрепят. Да ги зарадвам точно с такъв тип игра. Нали, да, аз обичам да взривя залата, да е готино и на публиката. Все пак хората са дошли да гледат зрелище. И мисля, че при мен много горе се получаваха нещата. Както каза и ти, чакаха ме с нетърпение така да... Знаеш ли кое е най-ценното? Най-ценното е, че хора, които не разбираха нищо от ММА и започваха да гледат заради теб, очакваха твоята изява. Такива... трябва да си ги пазим страшно много такива бойци, защото това е начинът да разширим аудиторията. Не да си гледаме галите едни и същи хора, не да се интересуваме от ММА и едни и същи хора, а да се разширява аудиторията. Разширява ли се аудиторията? Има повече спонсори, има повече пари за вас, има повече изява и възможности за изяви за вас. Всичко е навързано. Да, и такива състезатели трябва да се пазят страшно много. Трябва, просто България е малко по-трудно тук от финансова гледна точка. Много от момчета, както и аз, всеки мисли как да изкара пари, как да работи, защото то без работа само не е тайна за никой, че тук имаме в България, само се имаме и не може да се изхранваш. И по някакъв начин всеки гледа както мога да се оправи, както се вика. Не е точно както в чужбина. Нали, предполагам, че в чужбина бойците не всеки е тръгнал всичко да му е дадено, но там е една идея по-добре. Преди повече от 10 години дойде един състезател от щатите да се пробва покрай борците, да научи някакви неща, които ще му бъдат полезни в ММА. Елементарни за нас неща, борчески приеми, само че за него бяха чисто нови. И той беше страшно изненадан от факта, че тук състезателите ходят нощна смяна, лична охрана и така нататък. И на следващия ден дори понякога им се налага да се бият. Даже аз имам приятел, който се би на същия ден след нощната си смяна. Съжаляваш ли понякога, че не можем в това отношение да си разкрием пълния целия потенциал? Защото ако всички вие само тренирате и мислите само за спорта, ти си бил в професионален спорт и знаеш какво е, нивото сега е високо, иначе ще бъде извънземно. Да, определено ако... Значи ние българите не сме по-малко от бойците навънка в чужбина, дали руснаци, дали американци. Просто ние трябва за да работим, за да си изкараме. И ти днес като станеш да тренираш в 8 часа, идиш на работа примерно от 10 до 7, после няма как да тренираш и не искаш да почиваш. Определено ако на нас не се даде някаква възможност само да тренираме, много по ще дигнем нивото като цяло на ММА в България, но за съжаление това много рядко бойци имат такава възможност да не работят, само да тренират.
Кажи ми, преди време се завъртя една новина, не знам доколко отговаря на истината, сега ще го разбера от теб, за предложение от една от тогавашните две най-големи вериги в света въобще. Ставаше въпрос за Белатор. Да, имаше интерес. Също така, не само за Белатора. Писали са ми много менеджери от АК. Също така, имало запитване от PFL. Но реално аз съм реалист и гледам реално на нещата. Тук има доста момчета, с които мога да ми помогна да се подготвя за матч навънка, но предпочитам, ако играя в такава верига, да се готвя навънка. И то всичко пак опира до спонсорство, до средства, защото за мен не е... Някакси не ги виждам реални нещата да се готвя тук, да играя в някаква така тежка верига. Не, в смисъл няма да се получат нещата. Това е лично мое мнение. Но то не е само твое лично мнение. Аз разговарях с Багата, даже успях да запиша част от разговора. И той каза точно това, когато Кал Ян се би за място в UFC на контендър серията на Дейна Уайт. Да. Той каза, според мен, ако част от неговата подготовка беше проведена тук, в Штатите, може би той щеше да си спечели мястото. И ако естествено той не се занимаваше с това, което се занимава. Да, ами и аз така мисля. Определено, нали, тук има много качествени момчета, без да обиждам никой. Помага ми си винаги, но просто днеска, просто ние нямаме начертан план. Аз днеска ставам сутринта и почвам да мисля с кой да тренирам и какво да тренирам. Примерно ще звъна на тебе, ти ще кажеш, че си на работа. Ще звъна на втори, той ще каже, че сега не може и трябва да правя нещо съвсем друго, което трябва да си го правя сам. Това не е проблема на нас. Лично, мое мнение, пак казвам, просто ние нямаме график от примерно от понеделник до събота, какво ще се тренира. Всеки, каквото сам намери за добре, примерно искаш да правиш ММА, няма с кой, отиваш на бокс, примерно правиш днеска бокс, утре трябва да правиш примерно нещо друго, пак няма с кой да тренеш, правиш кръгове или кросове. Самия ни план тук е малко не както трябва. Въпреки това мисля обаче, че в последните години се движим в правилната посока, макар и с много бавни стъпки, защото местата, на които преди можеше да се тренира директно направо ММА, а не отделните дисциплини, да речем земя, нещо борческо, граплинг, бразилско жужицу или отделно пък другото, стойка, кикбокс, муайтай, сега има и места, на които можеш да тренираш всичко наведнъж. Преди не беше точно така. Да, не, има много хубави бази. Примерно Лонсдейл е една от най-хубавите бази в България, като цяло, даже да не кажа е най-хубавата. Въпросът е, че примерно сега на мен е за ММА ми помага Теодор Карастоянов. Той примерно е във Влас, аз съм тука. Значи той за да дойде тука трябва да си спре там, нали, той си върши там някакси негови работи там, нали, работи, какво или прави. Или ти да спреш това, да, което правиш. Да, или аз да спра тука това, което прави, за да ида там, което пак е, пак трябва да се откъснеш от едното, за да идиш да направиш другото и малко тази насока не куца. Иначе зали, според мен от страна зали сме много добре. Пак към Лонсдейл е, мога да правиш граплинг, кондиция, бокс, кикбокс, ММА, много комплексна зала. Кажи ми как се случва, това е доста често ме разпитват, да каже някой от вас, който има досег с големите вериги, как се случва, когато има предложение от голяма верига? Те се свързват с теб на база получена информация или това, което са видяли в някой от галите или? Ми, според мен, значи, лично към мене са свързвали и менеджери са ми писали на мене по Инстаграм, по месенджер. Други са свързали примерно с Теодор Карастоянов. По-скоро на база Шердог гледат и оттам като видят Шердога и почват да търсят клипове в Инстаграм, в Ютуб. Сега, понеже казваш за Шердог, всеки може да види съвсем лесно, че ти си все още си неповеден. Имаш 17 професионални срещи и 17 професионални победи. Как те кара да се чувстваш това? Защото има състезатели наши, които са много висока класа, но имат по 2, по 3, по 5 загуби дори. Еми виж сега, не мога да говоря. В смисъл аз съм си нормално момче, нито имам самочувствие за това нещо, нито все пак тук има много добри бойци и те всеки е играл с много корави съперници, нали? Това не значи, като си загубил си една стъпка под мен или под някой друг. Ми, как се чувствам? Нормално, как съм си, аз съм си аз, това е. Нито дори да съм да стана и 20 и 30, аз съм си същия, нито имам самочувствие. Винаги уважавам другите момчета, винаги бих помогнал на всеки, който ми е звънал, винаги съм учил, нали? Както и аз като звъна и те на мен помагат. За мен това е по-ценното, отколкото да си примерно с високо дигната глава и да
се правиш на недосегаеми. Защото много лесно мога да паднеш. Да, да. Колкото по-високо е дигната главата, да, толкова после трябва... Радвам се, нали, за това, което съм направил, не мога да го скрия и се надявам да, да продължа да го правя, доколкото им позволят обстоятелства и най-вече травмите. Имаш само 5 успеха с съдийско решение, всички други държиш да си приключиш съперника. Как реагираш в тези случаи? Когато видиш възможност, решаваш да не изчакваш, а просто да си пробваш шанса? Когато видя възможност, да, извинявай, че те прекъсвам, когато видя възможност, гледам винаги да си приключа среща, защото това може да ми е единствената възможност. Това е бой, не се знае, може да направя някаква грешка, може мен да ме приключат бързо или да ме удушат, или видя ли възможност, мога да си откажа противника, фърлям всичко от себе си. Каза да те удушат и минавам към следващия въпрос. Гилотината ли ти е най-удобно при опит на някой да ти се доказва в борбата, защото те знаят, че си добър борец и може би има едно такова съревнование. Те искат да покажат, че и те също могат да се справят на земя. Но ти хващаш незабавно. Абсолютно веднага, когато врата ти се окаже на правилното място, хващаш и просто нещата се случват за части от секундата. Да, това ме гилотината ли е една от най-удобните? Да, защото това ме е останал навик от борбата. Пак има боендрук, се нарича фатката, само че той е през ръка. Тук в ММА е много по-удобно, защото хващаш чрез врат. И ми е останало някакъв навик, нали, като тръгна да ми влизат в краката, да гоня врата. Както така го усещам за най-добра защита за мене. Имаше едно настроение в един момент, че предимно залагаш на играта си на земя, заради боческото минало. Ти реши, че ще докажеш, че всъщност можеш да се биеш и в стойка. Имаше някои поредни технически нокаута, нокаути. Да, от време на време така ми се получава. Просто аз като излезна на самата гала в самата клетка и като чуя, че тези мои фенови приятели, които са дошли да ме подкрепят, и супер много се надъхвам. Не се сдухвам, а ми става супер готино и ми се получава играта. Примерно като играх с той, имаше един италянец. Него така го ударих го с крак, тук го разцепих. После го удуших, защото той тръгна да го натискам, да го довършам и тръгна ми влиза в краката. И аз оттам го удуших. Те обикновено така тръгват да се спасяват, когато вече са разклатени, замаяни, се хващат за краката. Да, тогава малко така изкарах и късмет, така го и виждам аз, защото той ме беше фанал, той мен за врата. И от борбата доста често ми тренирали тук, като ти фанат врата за бундрук и има едно такова излизане на страни и аз с самото излизане викам, ще пусна един крак. Нали, така да разкъсам дистанцията. То пазе, че влезна и така свърши среща. Взех да го догонвам и той тръгна да ми влиза в краката и аз го удуших. Предимно се биеш с чужденци. Нямаш някакво притеснение от факта, че излизаш срещу чуждестранен състезател? Много пъти си излизал срещу съперници, за които дори аз не можех да намеря видеа и информация. Ясно е, че имате предварително изграден геймплан, ама в движение случвало ли ти се да осъзнаеш, че всъщност това, което сте говорили, не е съвсем коректно и решаваш да го смениш? Еми да. Не, по никакъв начин не ме е притеснявал, че играя с чужденец. Даже ми е по-хубаво, пак казвам, като влезна в залата и като самата атмосфера, като вземат всички да викат за тебе и самата публика ти помага много вътрешно така да избухнеш. Но доста често е случвало, да, ти си правиш план за дадене боец, но някой път не се получават нещата и трябва бързо да превключиш. Защото си мислиш, че слабите му страни са на едно място, а той ги е тренирал примерно и трябва бързо да си изградиш колко си може да търсиш нови слаби места. Кой ти беше най-трудният чужденец срещу когото игра? Еми, да ти кажа, мисля, че последната среща, която събих на Grand Fight Arena, едно момче, то аржентинец беше по происход, само че си тренираш там в SBG-то на Конър треньора. Той и още 2-3 срещи така съм биле по-инфарктни, съм биле долу-горе, но тази последна среща определено, аз знаех, че ще ме е най... Може би, защото не съм бях бил тогава и много време, 2 години, преди това, нали, направих една среща с един молдовец, но не бях в много добра форма, но не бях в най-върховата форма, примерно как съм бил преди 4-5 години. Имаше ли, сега казваш за Стара Загора, имаше ли едно допълнително напрежение, по-скоро мотивация, емоция от това, че Джон Кавана беше там? Да, имаше. Не, при мен е винаги, значи, който ти каже, че като излезе на Саби и Моесета, за мен е, това е лъжа. Според мен всеки един боец има тръпка и адреналин преди да излезе Саби. Ако ще да има и 200 мача, според мен винаги се има тръпката,
но тръпката е докато се качиш в ринга, поне за мене. След като се качиш в ринга и почнеш да играеш, вече всичко отпада. Даже сега ми се струва, че дали не беше точно ти, някой на Макс Файта каза на състезателя преди да излезе? Не, Сергей Петров каза на Антон. Забравяш за всичко и си гледаш само съперника. Все едно, че няма никой в залата. Да, то големите спортисти и треньори така абстрахираш се от всичко отстрани и слушаш само треньора и си гледаш играта в ринга или в клетката. Ти си в една от най-атрактивните и може би една от най-наситените категории. 70 кг по принцип е категорията, която на практика не е изчерпаема, защото има много състезатели, които не успяват да се реализират на горните и трябва да свалят. Има такива, които пък качват, усещат, че могат да качат мускулна маса и застават на 70 кг. При теб естествено ли се стигне до тази категория или ти реши, че на нея се чувстваш най-комфортно? Не, аз съм си като борец, борих на 66 кг. После качих малко, на бойно само съм играл на 68. За мен 70 кг ме е добре, но... Но мислих, като ако излезна навънка да се бия един ден, да гоня по-скоро долната категория 66. Защото съм една идея по-нисък от всички други. Примерно последната среща, като се бих с бойца на Джон Кавана, той на кантара сутринта бяхме... Аз бях 70 кг и 300 г, нали, тя като беше 70 кг и 300 г, и той на официалния кантар вечерта вече той беше 76 кг и половина, аз бях 72. Не искам да си мисля на другия ден колко е бил и колко е върнал. Аз върнах 3-4 кг, макс 3 кг и половина, 4 мисля, че върнах, а той беше върнал 6,5 само за 7 часа. Не знам до, на другия ден колко е бил. 80 най-малко. Еми, така го усетих, да, защото имах 2-3 момента мойка и си ги фащам за краката и си ги свалям. На 2-3 пъти не можах да го сваля него така и си мисля, че може би това стана от разликата в килограмите, защото го усещах поне ни 5-6 кг по-тежък от мене. Когато се опитваш да го хвърлиш или при ударите? Да, да, не, когато се опитвам да го хвърля. Тоест 66 по-скоро е твоята ММА категория? За по-голямо ниво за навънка, това е моята категория, да. 70 кг хората свалят от 83-4 кг, аз реално ставам 76-70. Ако взема да тренирам целенасочено към ММА битка, всеки ден, като тренирам дворазово, над 75 кг не ставам, 76, което е не е много. Трябва да стоя поне 79 кг, 80. Но пък за тези, които са малко по-тежки от теб, това е сериозно предимство, че кантара ви е на единия ден, а срещата е на следващия и то чак вечерта. Това са предостатъчно време, за да върнеш наистина 10 кг. Около 30 часа някъде, защото ние се теглим към 10 часа сутринта, на другия ден до 10, после вечерта даже повече от 30 часа. Като комфорт ли го усети това, когато мина от борбата към ММА, защото в борбата те теглят и отиваш да се бориш? Да, значи моите срещи, за всяка една среща ме е помогна от борбата. Няма как да го скрия и съм много щастлив, благодарен, че съм тръгнал от спорта борба. Повечето ми срещи преминават на земята. Само за малко да задържим за категорията. Много хора я наричат категорията на Хабиб, защото Хабиб Нурмагомедов е един от най-добре изявените и в бойно самбо, и в UFC, след това в ММА. Така или иначе остана и непобеден в ММА. Имаше ли нещо по-специално за теб, че си точно в тази категория? И имаше ли малко по-смели мечти понякога да премериш сили на някой форум с него? Винаги съм имал мечти и съм се радвал от това, където ме сложиха в тази класация, но аз съм реалист по принцип и винаги съм искал, нали, да се сравнявам с най-добрите, но за да стане това нещо, пак казвам, трябва да живея в чужбина и да тренирам там. Иначе тук няма да се получат нещата. А самия Хабиб, имал ли си към него така по... Успял ли си да си откраднеш нещо от него, като гледаш неговата борба, неговите въобще изяви в ММА? Еми да, той показа на целия свят, че с борба може да... Той победи всичките с борба. Стойката му не е никак лоша по принцип, но винаги се е правил това, което може най-много. Разцъква се и си ги сваля долу и ги мачка яко. При зверска физическа подготовка. Да. Също както и в борбата, всъщност. Да, така е. Хабиб за мен си остава най-великият боец. Спомена за борбата. Реално твоя спортен път започва с борбата. Това със сигурност оценяваш като плюс, предполагам. Да, разбира се.
15 години в Левски, школата на Левски бях. Може би това ми е най-силното качество на мене. Върни се малко назад, разкажи ни малко повече за борческите ти. Еми, седми клас влезнах в школата на Левски. Доста хубави години изкарахме там, спортното училище. Значи, който не е бил, има възможност от подрастващи, бих препоръчал. Хубави моменти имахме, доста контакти, доста приятели навързах. И изцяло първите ми мачове протичаха само на земята. Те и повечето така ми протичат, но борбата си ми е най-силната страна и този спорт го обичам много. Разказа ми в предварителния разговор, че си има възможност да работиш и с треньора на жените, на женския национален отбор, Петър Касалов. Да, Петър Касалов, бат Пепи, как го наречем, той доста ни помогна. Взехме, той дойде в Левски, не знам коя година беше, доста отдавна. Мисля, че 2 години на тренираше и доста дръпнахме от него. Също Сарафим Барзаков и той не беше треньор, той също много хубави работи ни показа. Красимир Зафиров. И от тримата научих доста неща. Кое, ако може да не издаваме пък сега съвсем тактиката, стратегията, кое е нещото, което най-добре ти служи от борбата по време на ММА среща? Специално за някоя хватка, каза за Боендрук преди малко. Боендрука, влизане в краката, обаче си има някакви специфични влизания, които се остават за мен. Все пак, това е най... Лошото е, че има и някои неща, които трябва да се коригират от борба след това за борба за ММА, защото едно малко по-високо влизане, както по принцип го правим в борбата с дигане на врата нагоре, е чудесно за една гилотина. Да, значи ако гониш централно, примерно един от двата крака, доста често се откриваш за гилотина. Но аз фанал съм си някакви мои така влизания, които ми се получават доста добре. Не са точно борчески, защото борческите са малко, даваш си врата, защото борбата няма такова задушаване чист врат. И да, но те се коригират. Като почнеш да тренеш прямо с граплинг, като те фанат прямо 10 пъти за врата, като влезеш 10 пъти и те фанат 10 пъти за врата, променяш си нещата. Една идея е малко по-различно е влизането. Точно за това те питам, защото Кристиан Попов, примерно, като ми гостуваше, той каза, че много обича да прави граплинг с борци, защото те все още нямат усещането, които не са преминали към ММА все още, те нямат усещането точно за тези неща и той казва, че може да ги задуши доста бързо. Те нямат усета, напротив, те гонят, ти знаеш, по-близкия контакт с тялото на съперника, особено при влизането в краката, за да можеш да използваш центъра на тежеста и да го събориш. А тук вече трябва да се бареш по съвсем различен начин, по-скоро с прибиране на краката. Да, или трябва да влезеш долу ниско, странично, за да няма такъв допир между вас двамата, да го изненадаш, примерно в страни, да влезеш от примерно Кристиан е доста добър граплер и с много голям опит. В смисъл, аз съм тренирал с него, показал ме доста неща преди доста години. Доста неща ме е показал, които съм биле винаги в плюс. Аз те питам за това какво точно си използваш от борбата, защото Хабиб в едно интервю казва, че примерно това хващането за петичката, на петичката, което той прави с много сериозен заход около... Странично влизане, да. Да, със странично влизане, е нещо, което до ден днешен все още не могат да му усетят. Не могат да разберат кога ще го направи. Еми да, там и той ни го прави така централно. Риска е много по-малък от там да те ударят първо с коляно, да те фанат за гилотина. И се получава. Той показва на целия свят, че се получава това нещо. Кажи ми малко по-назад, ако върнем лентата. Каза за Левски, а в Раднево тренирал ли си борба при кого? В Раднево съм тренирал при... при Колю. Той почина доста отдавна, Бог да го прости. При Пепи съм тренирал. Там тренирах, мисля, че 6 години. От много малък. Даже не помня от кога съм тренал борба. От доста малко, още от много, много малко. И след това дойдох тук в Левски. Школата по борба в Раднево, доста борци излезнаха от там. Доста добри борци, добри имена, даже някой състезават на Гошко Вангелов на Олимпиада хори сега. И стана пети. Да, стана пети, което не е никак малко. Не. Доста други борци са излезли от там. Борислав Новачков и той, даже той сега съби
направи победа, не знам в коя верига обаче, той си живее в Щатите. Бориш се тук за националния отбор и той е също участник на Олимпиада. Като цяло, доста добра школа имахме. Аз бях така по-малък от всичките. Нали, от Брислав Новачко имаше още много момчета и доста дърпах от тях. Съжаляваш ли, че така, може би малко в известна степен се занемариха центровете? По отделните малки населени места. Не говорим за големите градове, говорим за Раднево, в Търговище, примерно, имаше много, в Симитли имаше много хубав клуб. Еми да, гадно е. В Раднево вече няма борба. Смисъл има, ама не е кой знае какво. Не е както бях аз преди, като бяхме ни... Даже аз съм бил малък, тогава имаше доста, бяхме сигурно 20 човека, които бяха топ състезатели. Взимаха медали по републикански и доста се занимава. Няма кой да... Не знам, по-скоро не знам как да си го обясня. Треньора му се занимава, но по-скоро няма качество или се измени. Самия начин на живот се измени. Тогава ние ги нямахме много тези компютри, телефони и работи. Знаеш, ставаш и аз поне така бях. Ставам и отивам да тренирам. Беше ми хубаво да ида да тренирам, примерно. То даже нямаш търпение, примерно, да, за да отидеш. Да, все едно отивам да си играя с приятели. То така не беше на тренировката. Може би, ако се появи източник на по-сериозни средства, защото аз лично смятам, говорил съм си и Христо Маринов ми беше на гости, примерно, и с него си говорихме, че може би, ако в тези малки населени места пак се задейства машината, ще има повече съперници и по-голяма конкуренция между нашите си борци, за да може да се дига цялостно нивото. Да, ами той там има човек, който им помага. Васил Василев с фирма Диамант. Той, човекът, той даже на мене ми помага като събия. Те са малко хора им помагат. Борислав Иглев също и той ми помага. Нали, искам да кажа тук, че той ме е направил ММА боец. Той ми звъна един ден и ми каза... Това беше следващия въпрос. Да, той ми... нямаш как да не го кажа. Той ми звъна и ми каза... Бенишев, искаш ли да те прави звезда в ММА? И аз му казах да, 20 дена преди един матч в Стара Загора. Първият матч беше в Стара Загора. И така, той ми беше основата като цяло. Той ми беше първия треньор по ММА и като цяло той ме вкара в ММА. Как се реши на този ход? За тези времена, когато ти стартира, всъщност не е чак толкова скоро. Тогава не беше толкова лесно да рискуваш, да си зачеркнеш до момента какво си правил и изведнъж да се прехвърлиш в нещо съвсем различно. Ми как да ти кажа, аз тогава бях на, може би на 20 години, бачках при един човек. Ми няма забравя да се прибирах, пътувах към Раднево и борката ми звънна и ми каза, че лета правим ММА звезда. И аз викам да. А и в борбата не изкарвах такива пари, нали, все пак всеки го правиш за... И в момента всеки го прави за пари, колкото и за слава, но всеки гледа да изкара пари от това нещо. Някакси в ММА имаш повече пари тогава. И затова спрях от... Никога не съм се представил, че мога да се откажа от борбата, но някакси се прехвърлих спорта от борба, се прехвърлих към ММА. Помня, със сигурност помня участието ти на Twins 2, заради фурора, който предизвика, заради начина, по който спечели, но и заради подкрепата, която ти гласуваха близнаците. Аз съм много добър приятел с тях, това не е тайна за никого. И дори Росен дойде преди началото на галата и ми каза, ако не го помниш като борец, гледай сега да видиш какво става. Да. И аз стоях и гледах с интерес и наистина бях супер впечатлен. Даже в следващите няколко гали ти измислихме таланта от Раднево. Нали? Опитахме се да лансираме по някакъв начин навлизане вече в медиите, но то нямаше и нужда. Те ни звъняха, за да ни питат за телефон, за информация и така нататък. И до тях ще достигна. Те също на мен са ми много добри приятели. Мога да кажа, че доста дълги години съм се учил от тях. Като почна да тренирам, аз тренирах с тях двамата. Сборката Иглев с Христо Христов. Също тренирал съм и при Камен Георгиев, с Тони Маркулев, там с тях съм ходил. Доста хора им помагаха, но главно Борката Иглев ме насочи в спорта и той ме свърза с близнаците, ме закара долу в Диана Бат. Те имаха тогава доста голяма школа, може би около 50 човека тренахме в залата. Може и повече да бяха. Да, и все качествени хора. И доста често, почти всеки ден тренирах с тях и аз от тях взех да уча и да попивам. Изненада ли беше, че ти гласуваха чак толкова сериозно доверие? Еми да, бях се изненадал, но пак ние си помагаме взаимно. Аз
на тях по-скоро бях, тренирах с тях, каквото можех и аз, каквото можех винаги, каквото мога да направя за тях. То не е било много, но винаги съм се отзовал. А те са ми спомогнали на мен изключително много. Росен, сега ще заговоря малко и за бойното самбо. Росен бяхме преди наш приятел, Вълчин се казва. Вълчин Гаров, да. Да. И бяхме на едни процедури. И Росен вика, искаш ли да се биеш на бойно самбо? И аз викам, защо да не се бия? Той имаше 10 дена от стенанието, тук в Панагюрище. Станах първи и той ми вика, сега ще воя на европейско. И така от чега на етап станах първи на европейското. Пак Росен ме вкара в бойно самбо и Румен. Двамата на шигана ма етап взех да се занимавам и с бойно самбо. И тогава станах първи в Казан 2016. И после тук направихме много хубав лагер с помощта на Стоян Саладинов. Той много ни помогна. Той е човек с голямо сърце, наистина много помага на спортистите и той. Много голям човек. Аз имах възможност да отида в неговия офис, да си поговорим малко и за багата, и за Росен, за всички. Връщайки назад лентата, той може да разкаже истории, които поканил съм го от много време, но той почти постоянно е зает и трябва отново евентуално аз да отида в офиса, но разказва ми неща, които с такава емоция ги разказва, че той постоянно сълзите бяха на очите му. Човек, който наистина е готов да се действа, даже понякога абсолютно без да се интересува какво, защо, не иска да му казвате задължително името, нали, че той участва във всичко. Напротив, даже понякога моли хората да не казват състезателите. Много голям машкара и много ни е помагал на нас. За него или добро или нищо. В смисъл, каквото може, винаги ни е помагал. Винаги е бил до нас, до мене, до Росен, до Румен, до всичките. Без неговата помощ, като цяло нямаш как да случат доста неща. От финансова гледна точка също казвам. И винаги е бил с нас в залата. Идва, съблича се и почват, прямо ние сме почнали тренировка, той идва, съблича и направо почва и влиза с нас. Няма значение дали е бил цял ден по улиците и какво е правил, направо се включва с нас. Веднъж ми е гостува в едно друго предаване и го питах кое му е най-голямото оръжие и той показва така средния му кокъл е тук някъде. Да. Наистина е биткаджи, за да обучаваш спецчасти от израелската армия, значи не си случайен човек. Да. Някакси преди беше, това ме е ганото в момента, като сети, че преди някакси бяхме по-събрани всичките на едно. Сега в момента всеки се е пръснал на някъде и нали, не мога да съдиш на никой, но преди, примерно, като отида в Диана Бат в 7 часа вечерта, в 6.30 мисля, беше ли в 7 тренировката, в 6.30 по-скоро или в 6. Влизаш в залата, имаш и 50 човека, както казах. А сега вече не е така. Сега е много по... Останахме много малко хора. Това е една от темите, които почти винаги разискваме, защото е просто неизбежно. Съжаляваш ли, че в една толкова малка държава като нашата, вместо да обединяваме усилия, както ти казваш, да тренирате на едно най-големите, най-силните състезатели, които са, ти трябва да тренираш едва ли не в 4 на 4-5 места, за да можеш да направиш това, което преди е ставало на едно и също място. Еми да, кофте, но пак няма как да се сърдиш на някой, защото всеки гледа по някакъв начин да се изкарва хляба и днеска един не може, утре другия. Явно всеки се е напаснал в тази зала, която е се е напаснал мястото там и сега взехме да събираме пак. Доста често взехме да събираме така, който може идва, първо каме петъка, има спаринг и всеки е добре дошъл и всеки си помагаме, но не е като едно време. Във Фаст ли? Да. При Изабел? Да. Тя беше на галата? Тя беше там, да. Дигнаха малко шум? Да. Не е като едно време, за което да ти кажем е доста гадно, но няма как. Времената се изменят и понякога така става. Може би откакто спряха Росен и Румен да правят гали, така малко нивото падна лично за мене. Защото ние преди пак казвам, те като бяха бойци, се готвиха и правиха гали, ние всеки ден сме ходили в Диана Бат. А сега го няма. Първо, че залата вече не функционира там. Второ, че нали, всеки си гледа вече живота, всеки си има семейство, всеки се мъчи да бори се да, как се казва, да оцелява. В тази връзка, дали според теб не се променят малко и хората, с които тренирате? Въобще, може би следващото поколение, колкото по-напред вървим във времето,
все по-различни стават от вас. Малко са по-претенциозни. Аз съм бил и матчмейкър към организация и мога да ти кажа, че много често се е случвало да има претенция, която... Аз съм бил спортист и не можех да повярвам, че има такава претенция. За елементарни неща говорим. Да. Ние сме спали по двама и по трима души в една и съща стая и сме ходили после на състезание. Аз съм спал с 8 човека в една и съща стая. Е, за това говоря, да. Точно за това говоря. Да ти кажа, има го, но виж, аз пак съм в този кръг от хора, които съм бил от едно време и не го усещам чак така. Аз с който съм тренал преди, долу-горе сега пак тренирам долу-горе пак със същите хора, но дори да има нови, примерно, те идват от, примерно, идват от борбата, идват от някой друг спорт, които те пак идват с дисциплина и не мога да кажа, че в нашата среда така се е получило, но подрастващото поколение, което идва, определено е така, да. Е по-изнежено. Каза преди малко за връщането на килограми след кантара и открехваш вратата към някои от най-често задаваните въпроси от моите приятели, зрители, абонати и така нататък. Те питат за твоето хранене и възстановяване първо и също за начина ти на трениране. Хранене и възстановяване да започнем първо с това в извън състезателен период и как се различава от това, когато вече наближава ивент, когато вече наближава срещата? Еми... По принцип, като нямам състезание, така си позволявам от време на време да си, както всеки нормален човек, да си хапвам, да си хапвам всичко. Но в момента, в който разбера, че примерно след 2 месеца имам състезание, храната супер много ограничавам и ям по-скоро не по час. Не мога да кажа, че ям по час, но гледам си грамажите, гледам си месото, гледам си въглехидрата. Всичко трябва да е стрим, примерно спирам, ако до тогава съм ял хляб, сладко, газирано, тези неща ги спирам на цяло. Ги ограничавам. А имаш ли, може ли да кажеш точно съотношение на протеин, въглехидрат, мазнини, каква е била горе-долу разбивката? Ами, зависи. Зависи, ако, наближаване ако на тръгвам да, като тръгна да свалям килограми, примерно въглехидрат ям само на обяд, след първата тренировка. Зависи колко килограма свалям. Значи за едно бойно самбо свалях 10 килограма и режимът ми беше такъв. Сутринта ставам, даже тогава тренирах на гладно, пия карантин, тренирам на гладно. Ставам рано и веднага отивам в залата, за да не изпитвам глад, измаряне. Тренирам и след тренировка отивам примерно около 100-150 грама ориз ям, за да ме зареди се пак малко, примерно с ерис какво месо. И може би салата, но не. След това примерно почивам и след втората тренировка вече вечерта, след 6 часа примерно, ям примерно пак паржола и с 150 грама обаче салата без въглехидрат. И така ми протече режима, защото без въглехидрата и вече последните дни, ако нали, имам да свалям пак доста килограми, спирам въглехидрат, спирам нали, сол, всичко спирам. А водата? Правил ли си не. Това сваляне на килограмите с постепенното? Не, никога не съм го правил. Сега мисля да го пробвам. До сега съм си ги свалял така да нарък, както аз си знам. И винаги ми се е получавал добре смисъл. Всеки един човек се фаща неговия си начин, всеки организъм е различен. Въпреки, че нали, навънка бойци свалят така с вода, аз не съм го пробвал все още, но до сега ми е било... Не мога да кажа, че ми е било лесно, примерно като свалих 10 кг, не ми е било лесно, но сванах така един режим, който килата се ми падаха надолу, аз си съм ял по два пъти на ден, което не е малко. Примерно ял съм, нали, казвам сутринта на обяд 150 грама въглехидрат с паржола, вечерта 100, 150 грама салата с месо. Вечер задължително спирах, но на обяд задължително трябва да има въглехидрат, защото ти като направиш тежка тренировка, ако не хапиш малко въглехидрат, няма как. А по-скоро това спирането с нали, свалянето с водата, те ги правят последните 4-5 дни. Когато вече ти си спрял, минал е тренировъчния лагер, минало е всичко и ти са ти останали само килата да сваляш. Защото ти ако не едеш въглехидрат, първо 2-3 дни, ти няма направиш, мога да направиш нищо, да. Това говорихме и за Доброджански, като ми гостува. Той каза, че все по-често хората започват да правят това сваляне, рязкото сваляне, защото по неговата логика, колкото по-бързо ги свалиш, толкова по-бързо така, можеш да ги възстановиш. Да, и аз така мисля. Да. Така, аз даже като събих с последния компонента, нещо ми бяха много паднали килата. Бях 73 кг, аз свалях реално от 73,5 свалях и ги свалих последния ден. Буквално последната вечер ги свалих. Примерно от сутринта почнах, тренирах и вечерта пак и ги свалих, за да може да ги върна и 3 кг на другия ден, защото бях много лек.
И се получи. На другия ден си бях 73,5 си ги върнах. Сега стигаме до разковничето, възстановяването след това, в тези 30 часа. Докъде можеш да кажеш, докъде можеш да издадеш, как ти ги връщаш? Защото всеки от бойците, които ми гостуват, ми направи впечатление, че почти всички казват нещо различно. Някои от тях възстановяват по съвсем традиционен начин, с постепенно хапване, захранване, както на малко дете се прави, с увеличаване на дозата от храна и с много въглехидрат, за да можеш да върнеш бързо килограми. Да, то при всеки е различно и аз съм на това мнение. Примерно, първо вкарвам течности, примерно 2 часа вкарвам около литър и половина течност. Без значение каква е, минерали, соли, след това ям въглехидрат. То най-важното е първия ден след кантара, ти е най-важен според мен, защото ти на другия ден, като имаш бой, вече си в адреналин и аз, поне аз, като имам бой, ям примерно на обяд, примерно някаква паста или ориз и това ме е яденето. Примерно след обяд мога да хапна пак някакъв лек въглехидрат и това е то вече след 4-5 часа. Поне аз не изпитвам чувство на глад и... Каза, че връщаш минерали, соли, интравенозно ли, с IV възстановяване или не? Може и интервен, да, или... и с система, да, задължително. Трябва. А защо според теб в някои от организациите забраниха? Защото подозират, че състезателите си вкарват и нещо друго, освен глюкозата? Не, ми не мога да кажа, ама аз то интервенозно не е, пак не е някакви химии такива работи, нали, мога да вкараш и химии, но аз си вкарвах такива глюкоза, пак минерали, соли, витамини, нищо повече. Но е хубаво, възстановява доста добре системата, като си я сложиш, отделно като си направиш хубаво зарежен с въглехидрат, с водата, примерно по час, минерали, соли, пак ти отделно като вкараш и отделно като си вкараш и венозно и става доста добре. Задължително питам, когато гостувате, когато има интерес, извинявам, че те прекъсвам, защото появяват се така наречени специалисти, които изживяват се като специалисти по хранене и те съветват, което според мен е супер опасно, бойци преди техните срещи как да се хранят. Те им махат въглехидрата и им махат мазнините. Ти като нямаш мазнина и като нямаш въглехидрат, първо нямаш сила да удариш както трябва. И второ, мазнината ти е... Емилияненко го каза в едно интервю. Мазнината му е запаса, след като му свърши всичките други, цялата му друга енергия. Тялото започва да гори мазнината в действие, когато вече си по време на срещата. Да. И той каза, че всъщност я използва. И каза, че е много опасно, дори с някои от националите по борба съм говорил, че е много опасно да си на 4%, 5% телесна мазнина, защото по време на срещата пада кръвната захар рязко. Да, ако ще да си най-добрия състезател, приключваш. Да, приключваш. Еми, не знам, по-скоро аз, нали, пак казвам, всеки си има някакъв негов си начин. До сега не съм свалял нито килограми с специалист, нито съм се възстановял с специалист. Както си го усещам аз, така си го правя. Получава ми се добре. Бих се доверил на някой да пробвам, нали, как е с специалист. Може би ще е по-добре, защото все пак хората за това учат и за това четат, но мисля, че по един и по другия начин е резонно. Ами на нас понякога ни пращат с Оги, с когато коментираме UFC-тата, той предимно ги коментира, аз съм негов заместник. Пращат ни понякога сурови материали, в които можеш да видиш, даже в тези серии Embedded, които са непосредствено преди галите, може да видиш какво всъщност нутрициониста носи на, да речем, на Ренато Мойкано. Имаше едно много тежко сваляне на Ренато Мойкано. И той му носеше едни малки нарязани на купчета парченца диня. И му каза, нищо друго не мога да ти дам, защото си еди си колко грама отгоре. Само че на него му стана лошо, дори на такова ниво, UFC ниво, изравни границите и беше се малко да... Свалят много килограми там. Прави ли си това с... Чак толкова налагал ли ти се с хавлията из горещата? Не, никога не се налагал. Аз свалям долу-горе около 7 кг и си ги свалям по мой си начин. Не ми е било, но определено ако тръгна да играя навънка и да се бия на долната категория, да, бих пробвал това с водата. Задължително, защото доста приятели са ме посъветвали, че е много добре. Примерно за малък период от време свалят по 10-12 кг. А няма и щета, няма чак такава щета за организма. Еми да, щетата е рязкото сваляне и рязкото качване само. Но това е неизбежно. Тръгнеш ли да сваляш килограми за организма, винаги е щета. Спираш да се
храниш както се хранил по принцип и почваш по някакъв друг начин. В това отношение помага ли ти, че си минал през борбата? Там има много драстични сваляния. О, да, там съм свалял много. Там съм свалял... Много килограми съм свалял. Аз спомня преди едно много голямо първенство. Баща ми вече беше в категория. Още беше състезател. Вече беше в категория. И трябваше да свали 10 килограма оттам. Той беше на плочки, на вени и така нататък. И трябваше да свали 10 килограма. Виждаш как просто мускулатурата на този човек изчезва. Изчезва, буквално. И той трябва да излезе, както вече казахме за борбата, тегляте, влизаш да се бориш. Няма сега борбата го направиха много такъв правилник. Сутринта са теглиш, сутринта са бориш, а преди не беше така. Преди беше в 6 часа ти е кантара и се бориш на другата сутрин. Пак имаше някакво време за възстановяване, а сега е... Абсолютно безмилост. Да, както в бокса. И в бокса е така. Имал ли си пример за подражание в началото, да речем, на кариерата ти? Повечето хора, насочили се към борба, казват или Валентин Родонов, или Ермен Назарян, нали, според зависи какъв набор са. Еми, виж сега, може би като дойде в Левски Серафим Барзаков, така иска да стана като него, той е доста добър, той е втори на Олимпиада и има и доста медали, така исках на него да подражавам. И до някъде правих така неговите работи, получаваха ми се някои неща. Той ми е бил така в борбата също и много други добри има, но така той беше по-близо до мене, даже ми е помагал в доста неща. Давал ми е доста работи, борцовки, трика, помагал ми е с каквото може и по-скоро така на него той се опитваше да ни налага неговия тип борба, като ни беше тренер в Левски. А осъзнаваш ли, че в даден етап, кога осъзна всъщност, че и самият ти започваш да ставаш пример за подражание, че тези, които те първо започват техните ММА кариери особено, не толкова борческите, те гледат и възприемат това, което ти правиш. И трудно ли е, когато трябва да си коригираш винаги поведението, където и да си, когато някой те издразни и не можеш просто да го набиеш, защото знаеш, че вниманието е насочено към теб? Да ти кажа, на мен не ми е било никога трудно, защото аз съм с такъв, какъвто съм си. Нито се правя на някакъв си повече пред хората, нито на някакъв по-малко. Аз съм си какъвто съм си тук, примерно при тебе, такъв съм и на улицата, такъв съм и в залата, насякъде съм такъв. Не, примерно в залата съм един, на улицата съм друг, тук при тебе съм трети. Аз съм си това, което съм си. Няма някакви такива да се правя на някой превъзбуден или... Такъв не е моето. Примерно каквото има, си го показвам където трябва. И си го казваш. Да. Е, сега някой път е неизбежно. Като е неизбежно, стават някакви такива ситуации. Има ли си такава ситуация, в която са подхождали към тебе с отношението, ето го звездата, нали, и така нататък? Не. Трябвало да бъде някой коригиран? Поне не съм го чувал и не съм го виждал. Нали, аз съм с всеки се държа добре, с всеки съм пич. Мисля, че хората го оценяват това и го усещат. Да, и доста така мои близки приятели и мъжки момчета, и те са така с мене и така си помагаме. Следиш ли случващото се в UFC и има ли си тази мечта, повечето бойци са имали, особено горе-долу наши набори, да, някой ден да... Днес гледах такмо UFC-то преди да дойда тук, се го върнах. Ето, всеки има мечта да е в UFC като цяло, но пак няма какво да се залъгваме, за да си там на това ниво, трябва да си там. За мен лично не става да тренираш тук, без нали, да обиждам никой и да се биеш навън. Просто нещата не се получават. Там методиката ти на тренировка, на храни, там всичко е по-различно. Там има доста хора до газа ти, как се вика, и всеки втори, като види, че има малко потенциал в тебе, та фаща и се раздава. Тук при нас просто средата ни е такава, че всеки втори работи някъде нещо и не може да ти обърне такова внимание, и за което няма как да съриш на никой. Пак доста работи правим и си помагаме с доста от момчетата. Факта е, че там са рядко с единиците, които остават доста дълго на защита на титлите, примерно. Примерно един от тях е Хабиба, който нали, са оттегли. Адесаня мисля, че има две защити или три, не знам колко има, не съм го От другия, от миналата среща с Уитакър до сега. Да, той преди това нали, загуби на горната категория. Ама тях не мога да ги коментирам, защото те са много по-голямо ниво от мене и няма как да коментирам или да говоря за силните или слабите им страни, защото те са... Знаеш ли, чести прави това нещо, че не се впускаш в такъв един разговор,
Защото това за пореден път доказва, че има защо да гостуваш при хората и да ти самия да си за пример. Защото релевантният в случая си ти, показваш известна скромност в отношението си, разделяш нещата, т.е. наясно си, имаш реална, ясна, действителна представа за нещата, което е... Ми да, той така няма какво да укрия, смисъл няма как да коментирам двама бойци, които са на много по-високо ниво от мен и са направили много повече от мен и са в една, не от най-добрите, в най-добрата организация. Тях няма какво да ги коментирам, тях те си... Те са добре. Да, те няма как да... Няма какво, аз няма какво да кажа за тях. Принцип. Какво предстои за теб в най-близко бъдеще? Може ли да кажеш нещо конкретно да издадеш? Жоро, примерно, имаше какво да ми каже, но каза, че не е момента. Той очаква нещо. Как са нещата при теб? Ами аз по принцип мисля да състезавам все още. Чакам предложение. За България става въпрос. За, нали, Макс Файт. Мисля да долу горе се чувствам добре. Имам проблеми с кръста пак, но преодолими са, не са някакви страшни. Просто така свикнах и мисля да влезна пак в клетката, в ринга, защото там е повече на ринго и да си припомня старите... Те не са много стари, но пак 2-3 години да така да съберем хората, да взривя залата, как се вика. Мисля тази година, мисля даже да не казва месец, но нещо до края на април. Ако правят организация, мисля да играе. По принцип сега трябваше да играе на Макс Файта. През лятото обичаш да се биеш, да. Като е по-топо. Сега и на Макс Файта по принцип трябваше да играе, но нещо не се получиха нещата. Може би е за добре, защото не бях долу горе в най-добрата си форма. Но предполагам, че март, ако правят гала март или април, ще успея да се натренирам доста добре и да припомня кой съм. Все пак да... Как се вика, да се съберем приятели, фенове и да изживеем едно яко шоу. Дано да ти се получи. Дано да ти размине първо контузията и всичко да е наред. Еми дай Боже, да. То няма как. То нормално контузията са част от играта, но все пак ако успеш да се съхраниш с по-малко до по-дълго време, ще се биш до по-дълго. Ако не успеш да съхраниш, трябва да приключиш, защото все пак трябва и да живеем. Имам семейство, имам си детенци, няма как, трябва да обръщам внимание на тях и на семейство, и на тях. Това помага ли ти, промени ли, със сигурност ти промени живота? Еми да, промени ми го и то в много добра насока. Аз това е моя гордост. Помагам, имам си и други ангажименти, но примерно моята приятелка доста ми помага за това нещо. Нали, тя, конкретно тя се занимава с детето, аз като почна да тренирам, аз се готвя, ще е на 100% и тя го знае. И то без нейната помощ като цяло няма как да случат нещата, защото аз се прибирам примерно в 12 часа от тренировка, убит, смазан, и ако малката, примерно, ако тя ми остави, примерно не мога да се почина. Трябва да я обръщам, защото той е дете и трябва да му обръщам внимание. Но е хубаво чувство, не е нещо лошо. Просто е малко така, като си насочен към самото състезание, трябва да си насочен само към него, защото всичко, всяко друго нещо те разконцентрира. Питаха, пак се върна към UFC, питаха Камару Усман кой е най-трудният момент в кариерата му и той каза, че момента, в който е трябвало да пропусне рождения ден на дъщеря си, за да се бие. Така че предполагам, че това важи, което го казваш не само за в нашата действителност, а в световен мащаб. Да, няма как. То при тях даже е по-лошо. Те правят лагери по 2-3 месеца, не виждат семейството, нали, ние сме тук, аз се готвя тук, но определено, ако трябва да ида, дори и да се бия тук, ако трябва да ида на лагер навънка и се виждаме само по камера, ще ми е трудно, нали, нормално за всеки един човек. Ти свикнал с това нещо, всяка вечер да се прибереш и да видиш, прямо, жена си, детето си и после изведнъж спираш да ги виждаш за 2-3 месеца и не е приятно. Но това е спорта. Сега, като вече си на такова ниво, на такъв етап от живота си, вече си много по-различен от този Валя Бенишев, който беше таланта от Раднова, който беше на Туинс 2. Какъв съвет би дал ти на тези, които сега тръгват по вашия път? Това е, звучи клиширано този въпрос. Но аз искам вие, хората, които са постигнали нещо, които са се доказали, че могат, че умеят в спорта, вие да говорите. Какъв би бил твой съвет? Бих и казал да тренират. Да тренират тази агресия, където я показват по улиците, да я правят в залата, защото една малка грешка може да ти коства живота или доста други проблеми.
най-вече трябва да си дисциплиниран, да уважаваш хората и да се раздаваш на макс. Ако го правиш от сърце, хората са казали, няма невъзнаграден труд. Ако си мислиш, примерно, че направиш две тренировки в залата и ще сложиш анцунга по борба или анцунга по ММА и ще ходиш да правиш полиса на биткаджия, това бързо ще приключиш. Радвам се, че го казваш, радвам се, че така приключваш разговора. То е така. Всеки втори, за съжаление, отива в залата по борба, примерно, направи две тренировки, купил си борцовки и един анцук и ходи навънка с тях и се прави на тарикат, както и повечето, където се занимават с ММА. Един добър спортист винаги е бил дисциплиниран, винаги е бил готен и пич с хората, никога не е бил някакъв такъв надменен, за да се правиш, примерно, да си добър спортист, да сложиш анцунга, примерно, по ММА или по борба и да ходиш да се правиш на тарикат пред хората. Защото това, как се вика, всеки се намира майстора. Така че... Аз мисля, че това, тези, които минахте, сте минали през обичайните, традиционните спортове, сте много по-малко, но единици са, може би, които го правят. Докато тези, които са по-съвременните, започнали направо от големия спорт, така да се каже, направо от гала вечер. Аз си говорих с Иван Георгиев, не знам дали си имал възможност да чуеш, от Star Team, от кикбоксовия... Не, мисля, че не съм от такова. Не съм да, клуб. И той каза, за да участва един състезател на гала вечер, аз искам да е такъв, който има какво да ми покаже извънредно, нещо ексклюзивно, нещо висока класа. Да. А не просто някой, който в момента започва кариерата си и веднага започва с гала вечер. Защото точно той това имаше предвид, което ти казваш. Ключа към мига към звезденето става, наистина става всичко за секунда. И те изведнъж вече смятат, че са постигнали много. Не са минали през борбата, не са свалили по 10, 12, 15 да. Килограма. Не са ходили на бойно само да им начупат кофта там, за да усетят какво наистина те бият в главата почти през цялото време. Не са били дисциплинирани още от самото начало, когато са били на по 5, 6, 7 годинки. Да. И аз мисля, че там някъде то, е разковничка. По-скоро не е само борбата, всеки един спорт нали, е достоен за уважение. Абсолютно, но, за всички спортове. Всеки, който е минал при спортно училище, знае какво говоря в момента и знае за какво. Щом си минал през спортно училище, значи си минал долу горе през казармата. Аз така ги виждам нещата, защото ние това сме правили. Ставаш, тренираш, отиваш прямо на училище, прибираш се, пак тренираш, лягаш, спиш. Това не е било ежедневието. Нямало е нито такива някакви дискотеки, нито кръчми. Това не беше нас. 3-4 години само това правим. Ставаш, тренираш, отиваш на... Даже не ходихме и много на училище, ми след тренировка ние сме изморени и повечето. Ходихме да почиваме, да спиме и пак тренирахме. Бяхме целенасочени за това. Не знам дали трябва да се го казваш. Абе, казвам си как се е било. Да. В смисъл, в спортното ходихме, но вече в НСА, защото аз завърших и НСА, примерно. Там аз така си ги правих нещата, защото работих. Аз, примерно, като станах европейски шампион, съм работил на две места. И пак успявах да си намеря начин. Примерно, ставах, тренирах. Два дена бачкам, имам един ден свободен през седмицата, отивам в НСА и си взимам всичко на куп, каквото мога да взема. Първо сутринта от 8 часа до вечерта до 7. Взимам всичко на един път и знам, че за седмица съм приключен. Затова казвам, че не сме ходили много, защото първо за един ден си взимам всичкото, така си ги правих нещата. И после другите дни пак или тренировка, или работа и двете ги съчетавам и така. Това, което казваш, е точно една от причините, поради която трябва точно такива хора да гостуват, пак ти казвам. Които са минали през нещата, защото ти знаеш какво е наистина. Не го говориш на теория, не го говориш защото така звучи добре, за да се правиш на интересен, а защото наистина си минал през възможно най-трудните моменти, както Жоро каза, че е живял 61-и блок на общежитие. Аз тогава живях с 7 човека, живяхме в... То не е в една стая, в един апартамент са воля, но беше доста забавно. Смисъл, те години няма да се върнат никой път, но имаше и много трудни моменти. Пак казвам, аз ние сутринта ставахме, тренирам примерно. Ставах в 7 часа, тренирах с Камен, на Диана Бат тренирахме. В 7:30 беше тренировката. До 9 аз примерно се къпя, отивам бързам да ходя на работа и от работа примерно работя до 6:30, 7 часа отивам долу при близнаци, тренирам пак в Диана Бат. И ти се прибираш, примерно даваш си един ден почивка от работа, нали, като те пуснат. Тренираш сутринта, примерно, пак тренираш сутринта, отиваш в НСА, взимаш си всички работи за една седмица, ако мога ги вземеш за цялата седмица всички предмети. Обработаш ги, той така се казваше. И вечерта пак отиваш да тренираш. То де-факто този ден, който е почивка от работа, той не ти е почивка. Ти си тренирал два пъти пак и си бил цял ден на училище, едно си бил на работа.
И после продължаваш пак. И после другия ден пак ставаш, тренираш, пак работиш вечерта, пак тренираш. Нали, това говори като се готвиш за... като имаш вече матч състезание. Като нямаш състезание, или се тренираш сутринта и работиш, или вечерта прямо след работа тренираш, защото то не може постоянно да тренираш дворазово. Защото ако не се възстановяваш правилно, дори и да се възстановяваш правилно, всеки ден дворазово за мен лично не е много окей, защото почва да идват травми, контузии, претрениране най-вече. И така. Заради всичко, което казваш, си пример за подражание и наистина оправдаваш всички очаквания, вероятно, на хората, които пожелаха да те видят. Аз ти благодаря, че с такава емоция го разказа, защото това е истинския живот. Не е толкова лесно, колкото изглежда по социалните мрежи, да развееш българския фак и изведнъж да си голямата звезда. Понякога, в 90% от случаите, изисква огромни жертви. Значи, виж сега, който не е минал през това, през спорта, няма как да те разбере и да знае за какво става въпрос, защото всеки си мисли, сега като се качиш на ринга и биеш и тоя събисто е много лесно, ама ти преди това какво си направил, нали, за да победиш? Преди това имаш 2 или 3 месеца нон-стоп работа и лишения и трудности, и някой път, нали, контузии, които някой път се примиряваш и минаваш с... аз, примерно, съм тренирал един месец с контузия и съм събил така. Защото, нали, не е била някаква сериозна травмата, но повече, примерно, добри бойци, такова са ми казвали, нали, да не приемаме ли си какъв матч, но аз съм го приемал. И така. Благодаря ти много, че разказа истините, наистина така, както са в действителност. Както ги виждам, аз така и казвам. Много е полезно това, че ги казвате така както са, за да може хората да си дадат сметка, че няма такова нещо като не мога, ако действително искаш да постигнеш нещо. Да. Лично моите най-неприятни хора са тези, които във фитнеса казват, че колко са изморени, нали? Колко ще им е тежка тренировката. Като чуя такива хора, просто искам това да, друга тема, да искам отида да в другия край. Да. Да, уважавам всеки един спорт и не искам да говоря. Мисълта ми е, че има хора, които не осъзнават какво е умора и не осъзнават какво е предела на възможностите, а предпочитат само да кажат защо не биха отишли да тренират. Определено, като ида да правя фитнес, първо само фитнес говоря, отивам с... кога почивам, кога разпускам, примерно фитнес, тази тренировка фитнес така имам като... Помежду другото. Да, точно помежду другото, да. Нали, има много тежки тренировки, зависи кондиция, ако правиш, пак може да правиш във фитнеса, по принцип. Но самия фитнес, който правя, примерно така да се разпусна малко, да таковам нищо общо с нашите тренировки, които ги правим ние в залата. Желая ти успех при завръщането сега. Ако е на Max Fight, ти желая успех. Ако е в чужбина, ти желая успех. Merci. Каквото и да е, надявам се да се върнеш по начина, по който, с впечатленията, които си оставил у тези хора, които са твои привърженици и фенове, както ти каза, да повзривиш някоя друга зала. Така мисля и аз. Да напомниш за себе си със всичка сила. Пожелавам ти обаче и да си здрав и личният ти живот да е достатъчно спокоен, за да може да имаш всички предпоставки да покажеш какво да, умееш. Благодаря ти много, че дойде. Мерси. Пак ще говорим с теб, такова предчувствие имам. Когато кажеш, винаги мога да си говорим, да кажем нещо, когато има нещо ново. Живи и здрави, ако направи един матч сега, след това пак може да се видим и да изкоментираме. Ти гледай да се справиш добре. Дали е за добре или за лошо, пак да. Няма то, спорта е това. Падаш, биш, трябва главата да е високо вдигната и уважение и респект към хората, в смисъл към бойците, най-вече. Защото няма ли готов респект. Си кажа, те го то убиваме, бати олигофрена, примерно. Да не визираме имена. Не, тук сме за хубаво. Добре. Да. Благодаря ти още веднъж. Мерси.